някакъв супер. Аз съм с някаква маска с някакво поне. И с някакъв арбалет щит прав. Добре, няма проблеми. Кажете между другото, ако има проблеми с звука. Да, с каквото и да е. Те другите някакви добри ли са? Аз нямам представа. Видяхте ли някакви левели, нещо? Аз имаше един, който беше 23-ти левел, иначе повечето бяха към 10-ти. Имаше някакво 15-ти, ама със сигурност са играли повече от нас. Всичките. Ми, G2A са пешо. Виж, това е яка картата, някаква китайска. Да. Това беше Surfing Beach. Не. Да. Да, то си го пише. Аз съм с хората, които... Каси, бата! Само джи-джи-джи-джи-джи-джи-джи. Йовка, ти си с кинес. Да, тя си някакъв снайпер и много ми харесва. Фитреси са ти ли бига. Elbow out, shoulders back, wrists loose. Find your mark. Никой няма си работи, бе. Няма по сега, аз цъкаме куипи, само това е. Ама тук другите работи, какви си тия додж, не знам си какво. Имаш правото да вдигаш, после ще дигаш и да си вдигаш. Ооо, с килото. Стъкнеш и, чуваш ли? И я мога да си вдигнеш спешъл скил, който си струва пари. Да. Може да си пърчеш някакъв, някакъв айтми да се взимаш. Натиснеш, ако натиснеш ай, ти излиза някакъв айтем шот. И можеш да си попълваш, да си апгрейдваш примерно там. Utility, defensive, utility, offensive. Лео. Да, ти почваш 400, после почваш да челиш повече. Това си купуваш, кое си купуваш. Ама знаеш, че като си вдигнеш едно от всичките тея... Аз съм на кон. Може да вдигнеш само него. На кон, бе. Аз съм на кон. Ман, това става тук, бе. Не знам, бе. Да сте го малко. Ние сме с някакъв арбалета, няма опита, така ли? Окей, да, го Добре, малко играта му. Докъли не гадам сега. Ай, момчета, погоди си това. Идвам, ти да. На кон. Какво така си папа? А, в гръб ли бе, човек? Че съм толкова бърз, че направо не мога да се мога. Даже не е да разбира. А моли сменем герой по време на играта? И аз не знам междуто, май не. Не може ли като ме хвала? Специално всичко сме.
Или сме си краси добре. Хорош, incoming! Не, бах! Леле! Но, пешо, възможно е бацяна, сега много се занимава с това. Наистина, смисъл. Разберете ми мене, моля. А, явно свърши нещо. Свърши нещо, да. Може да купим нещо. Ми, аз нямам прички. Обаче имам ултимейт, който дори нямам представа, ще какво се прави. Защо да може да си погледнеш поне какво ти прави магията? Виждате да е толкова по-лесно. Защото е, той е някаква бета или алфа там. Добре, сега какво си купа за 1000, бе? Ами, зами си къв герой си. Нали, дефензив, офензив си ти, зами си първо второто, което, ти, е, което те имаш лайф скил, последното на второто май. Или последното на третото и примерно последното на четвъртото, защото ти дава повече атак дамидж. Ими аз чак, че да си избрах, аз не знаех, че ти като си избереш едно ти ги. Да, само едно е. Не мога да си купиш повече. Ай, хова страна. Нищо не знам. Ай, да не ме ползвам, това е трябва да шла. Поне до един. Те много да водят там ще. Аз съм тя тръгал надолу. Връща се да. Но ми интересно да бил от имейте какво бе. Тук е много интересно. Head, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
една точка и трябва да ти трябва три точки. Извършваш. Купиме нещо. А да. Ти е майко. И чакай на ето. Spawning 15 seconds. Huh? Move to the top. 5, 4, 3, 2, 1. A little defense never hurt anyone. Так, че не е лошо. Много е лошо. Тя е мега добра. Много добре. Браво. Аз тук още се разучавам лудници. Бейсик. Си изкара някакъв. Поздрави, машинка! Half-Life, че по-късно ще е. Така време аз да почна да се използвам математиките, а? Мисля, че всички време да почнем да се използвам. Аз също не знам какво става се. Black Sam, не знам бати, сигурно, защото играем вече. Не съм много наясно, аз за първи път играя тази игра. Ever. Трудничко е. Не, не ми изглежда трудност, ще ми изглежда перфект. Генерал, с това ултимейт ме ми е тегъв. Аз още не съм използвам. Аз не знам как. Трябва да го схванем, смисъл, то е... А, значи сега аз ще имам някакъв проблем, така ли да разберам? Не, се отварям.
Някакви зомби. Да, това е ясно. Ой, откъде бе? В гръб ли пак? 100%. Да. Как така бе? Как винаги? О, бягай, бягай, бягай. Чакай. Чакай ти хвост. Тук става много интересно. С някакъв кръст направо удар. Шали. О, ето, сега вече един от мен. Ще се опитам да го пусна. Но чакай, че трябва да имаш по сини кръст. Няй, о, как сте на топ за ми? Просто ме спотиха. Погледах малко, но нищичко не любя. И аз не ти искам. Ей, нищо не си. Не, то има, нали ти казвам, има кастинг тайм, че видиш само и спрям. Това да чакам, че не има. Нищо не си. Та, обаче трябва да се пазим пак. Your sight failed you. Up we go. Нищо не прави. Аз ти не виждам какво става, човек. О, не, GG. Да, няма. Не знам как мога да го пазим. И не, има шанс да... Ако ги убием и това, но върнем малко назад. Не знам, свърши ли? Да. Опитахме се, но не стана. Аз нищо не разбрах изобщо. Е, те бутаха тази машинката и трябваше да го бъдеш. Да, да. Топ плейс. Хакет. Окей. Пути да е да правило. Това е топ плейс. Това е много. Ой, тебе. Е, я бъм дабл кил. Не, четири човека. Без демички, кончо. Кикон е направил 88 000 демичи. Вау, аз съм 19. Добре, сега какво се прави, за да влезна пак по същото начин? Къстъм. Хол, може би. Да. Може би сега пак много трябва да се прави. Чакаме да направи това. Кой ще направи игра? Ми анархист, например, пак. Или ти направи. Слушай, ти минали беше напак. Да. Прави пак. Прави пак. Само да избера някаква друга карта. Може да изгледаш през това. Да, сега с огромно удоволствие ще избера други вече. Ме е много интересно нещо. Да, и аз бих избрал тук, защото нещо се получи. Чакай сега. Това е? Паролата е... Играта да... Както беше. Добре. А как е името? No thanks, тук. Направо ли си? Да бе, да. Да, ще не излиза. Ми скрони малко надолу, може ли? Чек. Оп. Какво? Виждате как е паролата машини. Чакай, че Мартин не е вътре. Не, yeah, sorry. Виж какво ще бъде. Готов съм. Добре, и все пак никой не влиза обаче. Да, се хвам. Поставя момчето. Не, някакъв дилей. Киконч влезе. Ето виж какво. Чакай, така, си достатъчно. Това е. То получи аспект. Да. Ами пускам ли? Защото има също сега видим, че хайхетс отново е с нас, има и всъщност то повечето сме едни и същи. Те са били подготвени за един. Аз дори не знам как да кипна. Не, по-добре останете така, да. Ами да, пускай няма. Да, аз дори не знам как се кипва, май няма още такава опция. Select a champion.
Виж това е. Бомба. Това между другото, мисля, че някакъв демидж би е много. А защо всички са някакви жени? Аз мога ли съм мега лукъл? Има едно дърво с някакъв дракон. С ракета. Дракон с ракета. А това е саппорт, а не саппорт ни няма. А то спише, бе. Фланк, фланк. Е, Велислав, чуй ми. Влезнах на баци вече. Айде следващата ще те инвайтна. А не, не, не исках този герой. Не исках този герой. Слава сте му чудо. Ще не успяха да влядат достатъчно бързо, бе? Нищо. Почваме. Просто нямаме опция за кит, примерно, за да мога да ги замениме, а през цялото време да правим нова и нова игра, докато хората, които искат да влядат, успеят. Ма не, мога програма в повече смисъл. Просто аз искам да видя за какво става просто игра. Да, малко да... Ние силно ще подсъкаме малко повече. Така ли, че имаме доста време. Кога че са? 8 и 3. Вече нещо, но е. Ние 7 часа и половина сме играли като край. Аз смятам, брат. Кюто ми е. Значи. А това е като тая, като фара на... О, това е буквално като фара на Overwatch. Аз съм... Някакъв дракон, ти ли си дракон? Просто да. Добре, а това е... Ти са пак също. Не знам. А, това е хилгъм. Добре, чакай ми. Уоу, като не знам. Добре. Сега сме някаква друга карта, момчета нямам представа. Обаче мисля, че пак е също... Его панда се написах на екрана, смисъл всички си видях. Така че... Няма как. Вече има фърст блот, не? Аз ако ви кажа, че няма. Аз май ще не кажа. Не си, ти са по-дърна. Смисъл като цяло. И те явно цвета не е точно да обидиш. Уха! Да, може да кажа, не е тази някакъв цял. А, да, това беше много зима. Мо, тенк са сипвачи ли, бе? Разцепваш ли, бе? И трябваше кюто да използвам мост с това. Да, да, и аз се забравя, че имам някакъв. Не, не, аз много... Ай, хайпнах се! Поста! Знаеш колко хора са ми писали да пробвам тази игра и аз се такъв... Не. Нищо не са, и в YouTube ще обичам хората в YouTube ще кажат. Мо, тенк са, сори си. Сега всички ли за? Пърпи, уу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 уooo Те ни бутат ли, бе? Не, това тръгна, в смисъл. А може ли може го мръднеш? Не, май не. Йован те, Кос. Ти се огне много, но... Но да, аз огня горе към хоро. Явно не е, не е толкова. Явно не е сърче хилна. Да. Е, майко, слави, поздрави на цялата компания! Ево! Харесва ми как си забъркал ти. Аз така бях вчера. Нещата и си играят просто.
са тук? Направих ли нещо? Не го Какво казваш, Коси? Нищо. Сам си го. Чакай, че. Хаоса, разбира се, Вац. Може ли без сърби да се мине? Това се виражда и после виждам как това. Ами, кофти! А точно свършваше как? За което май беше. Нещо е, момчета, забавляваме се и се учим, нали така? Да, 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 пълно лудници. А чакай, стига, какво съм скачал? Сега да се купа нещо. Ти още нищо не си купил? Не, аз не си купувам изобщо. Ама купувай си, бе, човек. Виж, всички сме дигнали, само ти не си. Не си. Ай, момчета. Този път ние я взимаме. Смело, не? Смело, смело. Някаква мерба падна. Аз не успях да хилна даже в този момент. Моля ви се, ви пращате ни покани в тази игра. Верам, че има някакво дърво, Мартина, ти ли си това дърво? Да, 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 и мятам, брат, ви хилвам. Адски. Танк? Не, си ще си шарчен. О, не, чак колко не хилвам. Колко ще си дърво. Елирах бъдна резултата малко 8 бета вече. Objective lost. Аз съм 7 бета. Давай това за гулка. То не е хубаво ти не да. Е, то не е тема пърза. Да заскалаш. Зава си, да ми умей. Хаосър, насърми ли се тази вечер, бъд? Е, мърк! Ей, ей, насърми е добре. Да, да, защо? Ооо, ми е друг, това също е. Просто не искам да бъде. А, не.
снайперски. О, щом са от баба ти, баци, значи са най-добрите сами в света. Абсолютно. Смисъл. Няма как. Он ги не става, какво става? Ммм, 11-12 почва да правя нещата. Сега ли са тук? Не мога да се направя на лайв стил. Да, да, 10%. Ох, не, просто. Сега махаме пиля. Не си пил, не си пил. 10 seconds remaining. Я ви какво за... А, има това сега. Какво 50 голов не ми е достатъчно. Не е класа, но... Elimination? Не, кога дете си е лъвки, не? Олсен, ти си сок. Не. Аз съм спорт. Е, какво толкова е? Ева, без стинг, аз съм 6. Ти си на 0. Soul kills, обаче си трябва съм един. Еме. Аз съм 4. Soul kill ли? Да. И аз съм стила, че какво има това? За теб пари толкова са. Чакай само. Ама не, аз само стрелям, аз си ползвам много магиите. Смисъл. Изобщо. Не се ориентирам изобщо какво става. Ама не ще свикна. Имайте смисъл. Са нова игра хостиш, нали? Енко топ. Давай, да, сега ще направим много. И аз почвам да имам само. Убиваме мена. Някакъв си пада долу. Още един убива. Той герой не е от него. Той герой не е от него. Направо е скалозата. Няма лошо. Добре, добре. Оставам записи, тук ще запиша още две игри.